Експеримент с истината. Практическо ръководство да откриете истината в себе си. Експеримент в истината е курс, който не засяга една отделна философия или религия, а обхваща всички религии и философии. Каквото и да правите сега, седнете и се отпуснете. Дайте си време да експериментирате с истината. Експеримент с истината. Курс в 10 части, вдъхновен от техниките на нейна святост Шри Матаджи Нирмала Деви. Аз се покланям на всички търсачи на истината. В днешния експеримент с истината ние ще изследваме най-горния енергиен център на нашата автономна нервна система в лимбичната област на мозъка, познат като Сахасрара или чакра корона. Този енергиен център обединява всички центрове в нас и затова е нашият основен управляващ център. Всички картини, музика и звукове на природата са внимателно подбрани, за да ви издигнат до вашето собствено вътрешно спокойствие и свобода. Вие трябва само да наблюдавате, да слушате и да чувствате. Преди да стигнем до експерименталната част на програмата, ние ще повторим въведението. Как можем да експериментираме с истината? Истината е това, което е. Тя не може да бъде променена, не може да бъде поставена в някаква умствена концепция, но тя може да бъде почувствана. Вашето собствено тяло е инструмент на истината. Във всяко човешко същество има енергийни центрове на автономната нервна система. Тези центрове са свързани с всяка клетка в тялото чрез нервите и се наричат чакри. Центровете са непосредствени инструменти на истината. Те отразяват разрушителното, а също така и градивното поведение на човека към околната му среда, а и към самия него. Страхът, тревогата, стресът, гневът, алчността, егоцентризмът и други дразнят нервите на тялото и претоварват енергийните центрове на автономната ви нервна система. С помощта на нервната система човек може да открие причините за положителното или отрицателно отношение към живота и защо се появяват болести. Как функционира това? В свещената кост, точно под основата на гръбначния стълб, живее сила. Тя е позната като женска или първична сила на майката и от древни времена я наричат кундалини. Лимбичната област на върха на главата обединява всички системи в тялото, затова е главният управляващ център на тялото. Експериментът ви с истината започва, когато вашата кундалини се издигне по гръбначния стълб, за да осветли тази лимбична област. Когато това стане, се постига ново измерение на възприятието, чрез което вие се научавате да разбирате енергийния поток, течащ от тялото към ръцете ви. Всички нервни центрове и в резултат на това всички органи отразяват състоянието си на ръцете и върховете на пръстите им. Посредством тази финна система на възприятието, това е система, която регистрира истината за всичко, вие сте в състояние да познаете собственото си умение и какво да бъде правилното ви поведение към Бога, към човечеството и природата. Всичко, което ще почувствате, е информация за истинското състояние на енергийните ви центрове и това е вашия експеримент с истината. Вие може да я почувствате на ръцете си, над главата си, в тялото си и в сърцето си. Събуждането на кундалини в човека представлява разцъфтяването на семето, което са посяли всички велики инкарнации. Бог Кришна, Бог Рама, Бог Мохамед, Бог Конфуций, Бог Лао Це, Бог Буда, Бог Джнана Дева, Гуру Нанак и други. Кундалини е силата, която озарява човечеството и така се постига нов етап в еволюцията.
Рохит Мета, основател на Социалистическата партия на Индия и секретар на Международното философско дружество, пише в книгата си «Медитацията като наука». Днес ние наблюдаваме, че умът работи с много нисък потенциал, от 10 до 12%. Той трябва да бъде снабдяван с голямо количество свежа енергия. Именно с тази енергия могат да се породят нови центрове на познанието в необичайни области на мозъка. Без установяването на такива вибрирани центрове в един обновен мозък, човек не може да оцелее както на биологично, така и на психологично ниво в новия си етап на еволюционен растеж. Той продължава. Струва ми се, че събуждането на кундалини е единственото решение на тази ситуация. Раждането на един обновен ум, дължащо се на приток от енергията кундалини, създава силна радост. Във всички живи клетки съществува енергия, която контролира растежа, развитието и връзката им с съвършенната система. Тази енергия е във форма на спирала и растежът също се осъществява във форма на спирала. Във всички човешки същества и животни тази енергия съществува във форма на неразгъната спирала и задачата й е същата, като тази на всички клетки, но най-вече тя установява връзката с всепроникващата сила на космоса. А сега експериментирайте. Поставете ръцете си на скута с дланите нагоре. Докато описанието се чете, наблюдавайте реакцията върху автономната ви нервна система. Когато вашата кундалини се движи, тогава вие можете да почувствате хладен полъх на дланите на ръцете, по лицето и над главата ви. Друга възможност е да имате усещане непосредствено по тялото. Понякога полъхът може да бъде топъл. Можете да усетите боцкане по някои пръсти. Тази първична сила във вас има абсолютно значение за вашия експеримент с истината. Тя е силата на просветлението. Първоначалната сила или първоначалната майка се е разкрила на всички раси през различните епохи. Светецът Джнанадева и други пророци на Индия я нарекли кундалини. В древните писания на Ведите и Упанишадите, в творбите на Маркандея и Тукарам, кундалини е изобразена като най-финната, най-святата и най-мощната сила на Вселената. Гърците твърдяли, че тя живее в свещената кост, в основата на гръбнака. Мусулманите се обръщали към нея с името Руах, божествения полъх на живота. В Корана пише: ние вярваме в Аллах и всичко, което Той ни предава като послание. Това, което беше дадено на Авраам, Ишмет, Исак, Якоб и на племената, това, което беше дадено на Мойсей, на Исус и на пророците от Бога, ние не правим разлика между тях и наистина ние сме мюсюлмани. Той даде на Исус, синът на Мария, чисти знамения и го заекчи със Светия Дух. Бог Буда каза, че когато Матрея, тройната майка, се инкарнира на земята, човешките същества ще постигнат себепознание. Маорите на полинезийските острови говорят за мана, преживяване на свещена сила, която прониква в човешкото съществуване. Индианските племена от Северна Америка я споменават като табу-а. Това означава майка и дете и изразява желание за повторно раждане. Адхарва Веда.
Всеки, който е движен от полъха на живота, ще бъде роден отново. На върха на главата на Кана, японската богиня на състраданието, е представена женска фигура, представляваща първоначалната сила. Гностични писания, онези капки, които паднаха от светлината и духа в хаоса, представляват разума на първосъздателя и проявиха формата си чрез полъха като жива душа. Чуйте как един от 10 велики първоучители описва тази женска сила на Вселената. Лао Цзе. Преди възникването на небето и земята има същество знаменито, толкова тихо, така безформено, само се подкрепя, неизменно е то, всепроникващо е то, не крие опасности. Човек може да го нарече майка на Вселената. Аз не зная нейното име, ще я нарека Тао. В тази програма ние ще наречем тази първоначална сила кундалини. В превод това означава родена във вас. Тя чака да бъде събудена в свещената кост, почивайки навита 3 пъти и половина. Когато обитаващата във вас кундалини потече към всички енергийни центрове и осветли лимбичната област, тя отделя струйка радост, която прелива във всички канали на тялото. Тогава вие сте в състояние на блаженно щастие, в което цялото ви тяло се интегрира в блаженна хармония. В това състояние вие се изпълвате с голяма любов и ставате едно с вселенското съзнание. Волфганг Бергхард, автор на книгата Джнана Дева, описва как този велик светец е преживял себереализация или просветление. Джнана Дева описва за първи път вътрешната първоначална майка Кундалини. Тази чиста сила на Кундалини освобождава всички части на тялото от болести, става постава. Тя осветлява различните части на тялото. Външно той изглежда чисто и неопетнено, като тяло на дете, а мощта на тази сила отвътре не може да се опише. Веднъж, щом всяка клетка на човека се осветли, Кундалини наново насища цялото същество и го запълва с божествена сила. В същото време поема всички сили на тялото в себе си и остава само тя, първоначалната сила на живота. Младостта и старостта престават да съществуват и на тяхно място се ражда едно истинско състояние, съществуващо отвъд времето. Медитирайте върху вашето чисто желание за просветление и се отдайте на песните на майката природа. Музиката и картините са подбрани приятно, за да повдигнат духа ви. Вие сте вечни. Вие не познавате бъдеще или минало. Вие сте тук и сега. Когато сте едно с тези изображения на природата, вие сте в настоящето. Доктор Умеш Рай, гостуващ професор с поредица от лекции в институтите по изследване на мозъка и сърцето в Оксфорд, Лондон и Ню Делхи, доказва в книгата си «Медицинската наука осветлена»,
че събуждането на кундалини, както е практикувано от нейна святост Шри Матаджи Нирмала Деви, има едно ново обновяващо въздействие не само върху мозъка и тялото, а също и върху цялата околна среда. Състоянието на себереализация, което започва чрез събуждане на кундалини, е било описано от великия гуру Нанак като Сахаджа Самадхи. Нейна святост Шри Матаджи го нарича Сахаджа йога. На 5 май 1970 година нейна святост Шри Матаджи Нирмала Деви отвори най-горния център Сахасрара чакра на колективно ниво. Тя е развила един деликатен метод, посредством който кундалини може да бъде събудена чрез нейната любов. С събуждането на кундалини става възможно всички търсачи на истината да преживеят тази всепроникваща сила на Вселената и да общуват и споделят радостта с другите. Понеже централната сила е кундалини, тя трябва да се издигне и премине през различните чакри, да влезе в лимбичната област и да осветли 7-те питхи, седалищата на 7-те чакри, които се намират по централната линия на лимбичната област. Така всички тези 6 центъра се комбинират, за да формират 7-я център. Това е много важен момент, който ние трябва да познаваме. Същността на Сахасрара е интеграцията. В Сахасрара всички чакри са на лице, затова всички божества се обединяват и вие можете да почувствате тази интеграция. Това означава, че когато вашата кундалини достигне Сахасрара, умственото, емоционалното и духовното ви същество стават едно. Също така и физическото ви същество се обединява и вие нямате никакви проблеми. Деви Махатмям. Деви Махатмям. На майката на Вселената. Лицето ви наподобяващо луната и излъчващо хладни лъчи. Отначало тя се интегрира, както казах, с чита. След това човек абсолютно се интегрира с духа. После всичко, което казвате, е истина. Когато става осветляването на ума чрез кундалини, тогава истината се възприема чрез ума ви. Затова то се нарича Сатя Дхани. Вие започвате да разбирате истината. Вие я разбирате чрез ума си. Защото досега всичко, което сте разбирали чрез ума си, не е било истина. Вие просто сте виждали външната страна, но не можехте да различите дали един човек е истински или не, дали един гуру е истински или не, защото божественото не може да бъде възприето от ума ви, освен ако и докато светлината на вашия дух не светне в него. Не е възможно да оценявате един човек за неговата божественост, освен ако и докато кундалини не достигне поне до тази част, наречена лимбична област.
Гностични писания. Тези неща стават по волята на майката София, така че той, безсмъртният човек, да подреди вуалите, които са там. И те приветствуват полъха на този дух. Майката каза: и аз дойдох тук, за да се свържат те с този дух и този полъх, да се съединят от самото начало, за да ожънат богата реколта и да се извисят до единствения, който съществува от самото начало в неописуема радост. Така че как да го узнаете? Приемането е единственото боготворение, чрез което вие искате да узнаете Бог в Сахаджа йога. Всички други гани, деви, божества, шакти са едно в хармония в Сахаджа йога. Веднъж, щом сте го приели, постепенно ще направите всичко, което трябва да се направи. Вие знаете какво трябва да се направи. Лао Цзе. Духът на долината е безсмъртен. Той е първичната майка. Вратата на първичната майка е корен на небето и земята. Тя е вечна като съществуване и действува без усилие. Тя винаги успява. Ако сте честен към Сахаджа йога и към вашето търсачество, вие не знаете колко много Бог ще се грижи за вас. Той иска да ви изпита истински и Той се грижи за вас с пълно внимание и отговорност. Той е толкова състрадателен, че неговото състрадание не може да се опише с думи, а само може да бъде почувствано и разбрано. В Царството Божие е така безкрайно радостно, абсолютно блаженно. Пълни благословии се изсипват върху вас, абсолютно във всичко. Здраве, богатство, в умствено и емоционален аспект. Вие можете да получите всякакъв вид благоденствие в Сахаджа йога. Няма съмнение върху това. Така че отварянето на Сахасрара е много важно. По време на това пътуване към истината, ако сте почувствали хладина от вашите ръце или глава, ако сте в съзнание без мисли, тогава вие ще се отзовете в реалността. Обаче, ако все още чувствате, че не сте неделима част от тази всепроникваща сила или вероятно сте почувствали известно боцкане или топлина по определени части на ръцете, това означава, че имате задръствания в финната ви система. Продължавайте с вашия експеримент с истината и вие отново ще наблюдавате как собствената ви кундалини ви информира за действителното състояние на вашето същество. Моля ви, бъдете отново с нас в следващата серия на експеримент с истината, където ние ще повторим това важно упражнение за издигане на кундалини.